В тези свети дни на Великия пост Църквата ни събира в петъчните вечери, за да възпеем пречистата Божия Майка с боговдъхновени думи на дивния акатист. Тази древна молитва, тази молитвена песен не е само похвала към Пресвета Богородица. Тя е и богословие, тя е и изповед на вярата, тя е утеха за човешките сърца. В третата статия на акатиста, която изпълнихме тук в този велелепен храм, посветен на нейното успение, пред свещения образ, донесен с благословението на Пловдивския митрополит Николай, златна ябълка от Горни Воден, ние съзерцаваме великата тайна на въплъщението. Църквата ни казва, че Създателят показа на създанието ново творение, защото онзи, който е сътворил човека, се яви в света, раждайки се от безсеменна утроба. Тук се разкрива най-голямото чудо на човешката история. Бог стана човек, без да престава да бъде Бог. Затова и ние възпяваме Божията Майка с думите: радвай се, вместилище на невместимия Бог. Каква велика тайна! Небето не може да побере Бога, а утробата на смирената дева го вместява. Всемогъщият влиза в човешкия свят чрез тишината на едно девическо сърце, не чрез сила, не чрез власт, а чрез смирение, чрез любов. Ето защо църквата я нарича цветен на нетлението и венец на въздържанието. В лицето на Пресвета Богородица виждаме красотата на чистия и свят живот. Светът често ни убеждава, че щастието е в земните удоволствия, в славата, в богатството. Но пречистата дева показва, че истинската красота е в чистотата на сърцето и в доверието към Бога. В тази статия чуваме и нещо много утешително за човешкия живот. Божията Майка е наречена кораб за уния, които искат да се спасят, и пристанище за плаващите в живота. Колко вярно е това! Животът често прилича на бурно море. Човекът се лута между тревоги, изкушения, съмнения. Но когато човек се обърне към Пресвета Богородица, той намира тихо пристанище за душата си. Тя е майка, която не изоставя своите чеда. Затова църквата я нарича още надежда на вечните блага и ключ на Христовото царство. Тя не задържа човека при себе си, не го пази за себе си, а го води към своя Син, към Господ Иисус Христос, който е истинският Спасител на света. В акатиста чуваме и едно друго удивително признание, че многоречовитите оратори, философите остават безгласни пред тази тайна. Човешкият разум трудно може да обясни как дева ражда и остава дева, как Бог става човек и остава Бог,
тези тайни се разбират не толкова с ума, колкото със сърцето, чрез вярата. И именно вярата е онзи духовен поглед, чрез който човек вижда Божието присъствие в този видим свят. Възлюбени в Господа отци, брати и сестри, в края на тази статия църквата ни напомня защо всичко това се случва. Създателят дойде в света, за да го спаси. Бог не стои далеч от човешката болка. Той влиза в човешкия живот, за да издигне човека към небето. И затова ние с благодарност се обръщаме към Божията майка, като към поборница, воевода, която ни избави от злини и беди. Нека и ние тази вечер, тук в този храм, тук в благословения Батак, земя осветена с кръвта на мъченици и с вярата на благочестив народ, да поверим себе си, да поверим своите семейства, да поверим своя живот под нейната майчина закрила и покров. Да бъдем, нека се молим, в нейните майчински обятия. Нека се научим от нея и на смирение. Нека се научим от нея на доверие в Божията воля. Нека се научим от нея на любов. И тогава в нашия живот ще стане място, ще се намери място, където Божията благодат пребъдва и да пребъдва. Пресвета Богородица е пред нас и очаква от нас нашата искрена молитва. Затова нека се помолим: Пресвета Богородице, не оставяй нас, които с любов Те възпяваме, но ни води винаги към Твоя Син и наш Господ Иисус Христос, който е нашият мир, нашата надежда и нашето спасение. Амин. Позволете ми всесърдечно да поздравя от името на Негово Високо Преосвещенство Пловдивския митрополит Николай, който, давайки своето архипастирско благословение да бъдем тук, ни заръча да преподадем над всички вас Неговото благословение и благопожелания за здраве, радост, просперитет и възпълване на сърцата ви с мир и любов. Изказвам и благодарност към отците, които взеха участие в това молитвено последование на малкото повечерие, канона и акатиста към Пресвета Богородица. Изказвам благодарност на църковните певци, които, както винаги, така и сега, със своето сладкопение подпомогнаха сърцата ни да се извисят към небесата. Изказвам благодарност и на църковните служители, малките и подякони, които с духовна ревност и с истинска любов взеха участие в молитвеното ни събрание. И разбира се, изказвам благодарност на всички вас, които дойдохте заедно да се помолим пред образа на Света Богородица, да изпълним молитвено това последование, да получим нейното благословение и да затвърдим онова, което винаги споделяме, че сме брати и сестри, следователно едно голямо християнско
православно семейство. Нека Бог по молитвите на Пресвета Богородица да въздава на всички. Пожелавам ви лека, спокойна и благодатна вечер и нощ. И разбира се, дай Боже, преминали през трудностите на Великия пост, на лишенията, на молитвата, на постоянствуването в духовния подвиг, да посрещнем достойно и славното Христово възкресение в мир, в здраве и в добра воля между нас. Амин. Божието благословение и Неговата велика милост да бъдат върху всички вас. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Молитвами святаго Владики нашего, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас.